Най-опасните кучета в света, които са почти невъзможни за отглеждане. Номер 3. Кане Корсо. Произхождащи от Италия, тези кучета са толкова опасни. Кане Корсо, със своята впечатляваща физика и изострени сетива, има богата история като умел ловец. Със своята безстрашна природа и решителен дух, Кане Корсо се впуска в преследването на плячка с удоволствие. След като открие своята плячка, използва мощното си тяло и мощни челюсти, за да улови и покори целта. Номер 2. Алабай. Това са големи и мускулести кучета с тегло над 100 паунда. Те са естествено подозрителни към непознати и няма да се поколебаят да защитят дома и близките си, ако усетят заплаха. Това е толкова силно и мощно куче, че дори и 10 вълка да дойдат, то може да убие и 10-те напълно сам. Номер 1. Кангалът. Първоначално в Турция, тези турски кучета са били използвани за проследяване на едър дивеч като дива свиня или планински лъвове. Да, чухте ме правилно. След като това куче звяр атакува някого с сила на ухапване от 700 PSI, тогава нищо не може да го спре. Абонирайте се и харесайте видеото, ако искате още подобни.